Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз, монстра и крадеца ще правим обири в играта One Armed Robber. Няколко човека от вас ми я бяха написали и нямаше как да пропусна, след като видях, че от тази поредица. Разбира се, ако желаете още на нея, след като изгледате епизода, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, за хората, които не знаят, правим раздаване в Instagram на Gucci очила, които са на стойност около 1100 лева. Така че, ако искате да се запишете, линкче към раздаването ще може да откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Liberty Hulk. Здравейте, мои приятели кръци. Здравей, здравей. Хайде да уберем таз банка. Слагам си маска. Ако искаш вест да разгледаш, преди си сложиш маската. Как е? Сложих си. Чакай малко. Вкарваме това. Къде са ще влезе? Чакай, стой, виж, махни го това, дай да го се сложи в раницата. Пусни на земята. Смени този шперт с този. Черния. Добре. Този е по-хубав. А така. Айде влез. Тя ще взема шитавия и другата бор машина. Има два охранители, има и камери. Айде, взимай това. А, добре. Чакай, чакай. Идвам. Айде. Не, аз не съм сложил маска, те затова не ме виждат. Добре. Част, ние ще отидем горе. Аз къде отидам? Долната част, развика, каквото правеше Алекс преди. Оу! Така, слушай ме сега, Василе. Слушам зад много невнимателно. Врата, като я отключиш, даже аз ще я отключа, ти ще го застреляш. После трябва да му вземеш картата и точно до вратата има едно място, на което трябва да сложиш картата. Добре. И внимай да не те види камерата. Ти внимавай да не камера. Те види той, айде. Чакай, не мога да го взема по машина. Те, как я хвърли, бе? Okay, шанса да го наеба е 50 на 50, така че... А, крадец, защо ще го таковаш? Ти го така? Така се отваря. Добре. Сега, отварям ти и ти го застрели. Взимай картата. Взимай картата! Къде? За тебе, на гъзът е, тук бе! Така. А, така. Браво. Като, хвърлям картата. Сега, отваряме твърдо тази стая. Тук няма нищо. Аз убих свидетелите, вече няма. Виж, Васей, цъкни на бутон на този човек. Така, ела да те завържа, приятел. Оп, готово. Така. Отваряме да го изхвърля. О, не знам. Тук ще седи. Наказан въгъла. А, виж, вземи тази карта. Тази карта ние за да отключим надолу едни неща. Така, чакай, че аз друго не мога да държа в ръката си. Някой влезе обаче. Камера. Да, стой под нея. Стой за малко да ме види. А, сочи насам обаче, аз не мога да мина. Yeah. Трябва минеш под нея, просто като... Чакай, беш? Маре, ще се активираме, пич! Добре, минавам под нея. Мам! Кой го видяха? Кревец съм. Маре! Кой направя кревец? Добре. Взимам картата. На къде сме? Бой! Надолу. Фак, чакай, картата и прокоспокачката. Стой, идвам. Надолу. Идвам при вас. Ох, бе! Чакай, аз съм, бе. Стой. Полицай! Аз ще разчистя долу, ви вземете картата от офиса. Василий мисля, че я носи. Ето, къде тя сложа, Колко надолу е това, бе? Монстре? Да. Кое да отворя с това? Стой, че се опитвам да си взема ръката. Какво? Да си вземеш ръката. Тук да го отворим, чакай. Трябва ни шперц, не знам къде е шперц. Чакай. Ето тази карта, ето за този сейф, Василий. Добре, давай! Чакай, отварям. Трябва в окрец обаче да вземеш перц. Полиция! Аз се качвам горе да си взема да нещо. Пазяте! Крадец, ще умреш! Няма да бъде. Мале, много хиот ми свалиха. Спокойно. Колко мъртви полицаи само. Малко като хубава и регенерира се сам хиот. То бъгна! Аре, отваряй, бе! Вземи бор машина, отивам за бор машина. Чакай, остави аз, пусни. Брат. Не, вие сте скандални. То не иска да отвори. Знаете ли какво? Идвам. Оставете на бай монстра да ви оправи проблеми. Добре, оставя на бай монстра. Малето ми пише на екрана да го локпикна, а то не съм там. Сега ще му локпикна душата. Давай. Разтваряй го. Той е бъгнал наистина. Браво. GG. Е как така? Ей, играта с игрите ти. Да не сте го отворили, да не... Чакай. Не, то ми бъгна на екрана просто. Ала, чакайте, разгледайте останалото.
Power Walk, някъде нещо е натиснато. Леле, жандармерията, брат! Идват от хода, от хода. Мале. Добре, къде ми е бормашината? Къде остави? Не може ли тази да тичам? Вай. Някъде нещо е активирано. Аз, на хода е. Трябва да унищожим пауърбоксовете, за да отворим тези. Аха, за да спрем тока. Да. Отивам да го... Как се? Добре. Ще ти е повреден. Гори има още един пауърлок обаче. Да, ела да го отключим ние. Чакай. Внимавай. Аз ще го гръмна. Къде бяха стълбите? Ето не съм със стълбите. Чакай го. Бъркаме, че те следва. Чакай, че този трябва да го оправя. Е, тук долу има. Давай. Давай, бърмашината къде е? Не, още не можеш май. Още не мога, да. Олипсва, бе. Това трябва да стане готово. Трябва да нищо държи пауърбокса е тогава. Да. Говорим още обаче. Ами аз съм горе и няма. Между другото, като наближава с кейс, като наближаваме с кейса по-напред има един дебели. Деца тегави. Ето вече един дебел тук е има. Оле! Аз се разбирах с един полицай без да искам. Оле на майко, кемпят ме! Идвам. Помощ! Колеги! Възвете отзаде. Добре, идвам. Пауърбокса! Окей. Да, майко мила! Абе, то къде тръгна, бе? Мале, зад мен, пред мен. Не, още е Power Locked! Аз съм дед. Няма, бе. Okay. Е, сега почти готово. Готово, отвори се. Бой! Картата, къде е картата? Аз се взял, дай! Дай ми картичката. Така. Страк! Не става! Задръж. Не, пише... А, де стой, а не, има още един. Да, има. Аз ви казах, нагоре има. Ако не се лъжа. Да, на най-горе. Добре, отивам. Мани ги, отивам най-горе да го оправим. А кой ще остане пример обаче? Той, аз... Чакай, къде? Той долу, аз съм горе сам. Готово. Не е готово. Дойдоха някакви бронирани със щитове, моля вземе щита. А, не можеш. Нямам патрони. Чакай. Чакай да събера малко патрони. Крец, качвам се при теб. Паза. Как бе, защо бе? Мутра, как ме заряза? Добре, къде се го чупи това? Ма някой трябва да пази всичките. Аз отвън ще ги стрелям. Да, някой трябва да пази и да не взима... Маре, колко безкрай ни полицаи. Охо, това като се спрел безкрайно. Целият ми е кранен в кръв, момент. Мене ме е страх да мръдна. Хилвай се, аз ги убивам. Така. Отвънка влизат няколко. Пауърбокса, ако си готов. Мале, колко екшън само. Идва един. Кайде, бе! Монстър, това ти ли си? Да, аз пазах главния ход просто. Чакай, аз им събирам тука. А горе някой има ли? А, горе е със сигурност няма. Забора главата. Брейк, добре. Това не работи. Това ми кажа, че някой не работи. Чай. Деца прави някакви работи. Айде. Да не би да трябва с бормашината. Не, трябва тук. Мале. Я пробвай ти. Дай. Ма няма значение кой пробва. Става. А миналия път като го таковахме... Ама то пише break into. Да не сме взели грешна... Не. Не, правилно те. Дай ми аз. Чакайте, трябва да пробим сейф, тук вратата. Къде е бурмашината? Чакай да го пробим тук. И след това може би ще даде. Не мисля, че така работи. На земята е картата. Не, искам да пробвам с бурмашината аз. Има горе и долу. Трябва да щупим тия работи. Добре, вече чупе, аз ще ги избия полицайите. Добре, това е готово. Идва бос крец. Къде? Не ви завиждам, успех, момчета. Айде! Почти го пробих.
Така. Готово. Това е пробито. Готово, отвори се, отвори се, отвори се. Добре, добре. Взимай чанта, крец. Къде има чанта? В камиона има някъде в коридорите сме оставили чанти. Да, видях. Чакай, носа. Само носа, че... Мале, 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 мале. Ето, взех чанта. Влизам да пълня пари. О, злато, злато. Ето. Пълни го, абе, пич. Аз пазя, аз пазя. Добре, ние пазя. Не, чакай, чакай. Васил, ако иска да пазя, аз затоваря. Аз товаря също. Няма да пазя пак. А, на теб ти се товари, така. Добре. Да. Товарят ми се пачки по сутачки. Е, добре. Ей. Добре, аз отивам да взема още една раница. Да, определено няма да се съберат парите само в тези. Е, ти можеш да ги оставиш в камиона просто и да си вземеш пак същата раница и да се върне и дотовариш. Колко наго само. Добре. Окей, ма за тиша. Еми едната раница може да я вземете. Чакай, идвам. Опа. Добре, взимам тази. Давай, мъкни. Нямай да не изпадне някоя пачка само. Няма да изпадне. Аз ще помагам. Тук колко злато има. Да. Товари, товари. Една къща в Испания. Минимум в центъра на Барселона. Айде, 21к първата раница. Браво, монстре! Мале, оп, крадец! Чакай, чакай. Разтоварихме. О, отзад влизат много, отзад влизат патрони, много. Патрони, патрони ми трябват. Добре, събрах малко патрони. Давай да се връщаме да товарим. Ето казвам. Пачка. Станах само кеш тук. Почти свърши. Добре. Леле, тя ме направиха на ръчет. Човек... А, полицай, полицай, полицай! Майко мила. Ели, крадеш своята раница е почти готова. Давай новата. Да, взимам тази раница. А, така. Последни останаха. Оп. Леле, не стъпихме нещо. А, тия документи също, също дават неща. Това са... Така ли? Бонц. Да. Еми, аз ги взех, ама нещо не влязоха в раницата. Не знам да ви ти казах, Василия, ама мога да дърпаш трупове. Каза ми, но забравих. Добре. Ей. Крадец, ела да помогнеш, май, или? Добре, почти 50 000 станахме. Бая-бая ще вземем, по принцип. Така. Останаха съвсем мъничко. Мисля, че няма да имаме нужда от последна раница. Не, не, ще трябва, ще трябва. Ще имаш, имам малко нужда. Няма да е пълна май, но... Да, ама ти ще ги сложил на так, толкова нескопосано. Ай, напротив, страхотно съм ги наредил. А, фак. Идват, идват много, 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 ужас. Как, готови сте, готови сте. А, тя ме спойхам на тата. Не, паднах. Тухнаха крейца. Василе, помощ! Помагам! Мале, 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 колко полиция. Крадец, дръж се! Идва крадец. Бос, бос, идва, идва бос. Мале, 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 мале. Аз стигам крадец, дръж боса, дръж боса. Задържам! Окей. Бой, дебелак такъв! Удри! Умря, умря, умря. Чакай, че се разпиля, сака спирите. Айде, мале, мале, пачки, Василия, вадо товариш, че тук всичко се разля. Чакай, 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 нямам патрони, имам 9 патрона. Ай, стигаме, стреляме, щикар. Защо ми дава да вземам патрони от никъде? Внимайте да ми изпуснете някаква пари. Само от умелите полицаи може така, да. Така, добре, добре, добре. Взех, взех, взех. Къде е, трябва да остава раницата? Вие как бъква сака бе от. Изпусна си една пара тука. Да, знам. Взимам и аз. Отивам да оставя в. Това. Ох, тук настъпих. Такова забавящо се. Айде! Не, още изпуснати работи. Чай да взема кикартата, да им е тъп. Трябва да ги изсипя в раницата ли какво? По, в камиона просто ги остави. А, трябва да ги изсипя. Хвърляш ги в камиона и това е. Добре. А, да. Разпиляни навсякъде, айде. То. Чакай, че ме нападнаха. Идвам, идвам. Опа! Готово, 82 000 вече имаме. Мале. И е са. Ле-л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 е
Мале, си тия мизерни оръжия, моите... Мале, на колко малко съм? Това ли? Всичко ли взехме? Ами, това е... Това е да. Цяло, ева да проверим за втори път и сме готови. Въпад сейфа, бе. Те, всичко сме взели, май. Айде, давайте да се умитаме. Той, че съм вътре. А, взема една картина, е така, за спомен. А, картина! Аз ще взема, още по-хубаво нещо от картина.
Я ще взема нещо. Защо не ми дава да взема полицая? Айде! Трябва да вземеш с ръката става. Да. Вижте, да, момчета, какво си бай монстура. Не мога да ги хвам. Те не са бъгнали. Оп! Оп, чакай, че не мога да сложа. Дай да си взем по един полицай. Или само... А, май само тия деца от началото на рунда. Аха. Еми, зарежи ги тогава. Да, ето още една картина взимам. И сме готови. Айде, Василе, че ще ни разстреля тук. Добре, добре, айде аз взимам едно шише с минерална вода. Кой за количката, бе? Аз ще взех. Тази това няма да взимам. Парите, изкара пари, крадец! Айде, айде, че нямам патрони! Чакай, че крадеца бъгне играта, бе, брат. Мале, идва да е бел. Бързо, бързо. Момчета, давайте да тръгваме, нямам патрони, ще умрем. Давай, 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 давай. Газ! Айде, то влезе. Ще си тръгна с нас. 86 000. Найс, nice, найс. Nice. Приключихме с първият обир и е време за номер 2. Така, слагаме си маските. Изчакайте ме. Дайте ми хубав шперц тук, в моята раница, ако обичате. Този... Дали се обърне? Къде ми е шперц? Мързи ме да мърдам. Не, черен шперц търси. Да, да, ма къде е? А, шперц, аз взех, аз взех. Чакай. А. Оп. Ето ти го. А, така. Аз ще отворя тази врата там. Айде. Има ченге, така че трябва да го изчакаме да са обърнат. Да, от тук, от тук, от тук ела. Така. Покаляме. Е, се си забрави оръжията, Маяне. Не бе, не бе, аз ги имам с мене си. Добре. Взимам шперца и трябва да действаме бързо. Готов съм да му пръсна мозъчето. Чакай. Не, чакай, чакай, гледа на сам. А, видях го, не бой се. Чай една глътка кафе. Не бе. Къде се посмей да те видят сам някак си отпреде, това е невъзможно. Тръгвам. Давай, върти, рязко върти. Аз знам. Давай. Готов съм почти. Раз, два, готово. Както правиш под завивките, да, така, браво. Внимавай от камерата е тука горе, внимавайте. Бързо. Спокойно, имам време, нисъл тука. Ето, така, под камерата. Аз ще донеса сакмете. Така. Отваря вратата, готов съм да застрелям. Раз, отвори два. Вратата. А тук нямаш. Следващата врата е. Коя? Така, аз стълбите трябва да отвориш. Отвори стълбите. Не помня дали имаше човек зад тях. Добре, раз, два, три. Внимавай. Добре, нямаш. Нагоре. Тихо. Ето тук вече трябва да има човек. Това да отвориш. Добре. Готов ли си? Да. Заключено е. А, готово. Вземи шперца, бе, като ти е заключено. Чакай. Аз къде да знам, че ще ни трябва пак. Еми естествено, че ще ни трябва, то половината врати са заключени. Крадеца шага да го видят за малко. Знаеш, ако взимам най-по-лошия шперц, защото не знам къде ще го става. Добре. Това го направим на земята някъде. Така, дай. Крис. Отварям. Но да, Василе, ти ще отваряш, няма значение. Еми да. Нещо съмняваш ли се? Да, естествено. Брат, стана... Някой друг да го отвори, спестах го 10 пъти! Пусни го, бе! Точно си... Абе, чакай, бе! Абе, аз съм шеф. Не си никакъв шеф, ще фърля. Гли го как боцка, той боцка отгоре, брат! Боц. Айде. Така, внимавай. И тук няма хора. Добре, коя врата? Айде, там, да, тук. Заключената. Добре. Чакай, крето първо раз, отвори, давай. Два, три. Празно. А, Дороти! А, чакай. Тортичка. Ай, ето карта. Utility key room. Защо utility картата е тук? Добре, как е? Отворете тази. Давай, крадец. Да изключим камерите. Мисля, че тук ще трябва да са камерите. Ух, че ръка гама. Айде, буц. Той крадеца и... И ръката си карва. Загубихме хубавия шперц и всяка нещо трябва да агресивно дърга. Окей, айде. Паре. Така. Ай, мръдни си главата, бе. Бързо. Отварете, отваряй. Ей, сега си бра лайката. Мръдни. А, добре. Браво. Коя от двете? Security дайте първо. Security ви естествено. Първо security, да спрям камера. Да спрям камера.
Паре? Трябва влезе правилно, чакай. Чакайте, чуйте ме и двамата, отворете и двете, отключете и двете, защото не знам в коя от двете има такова за отключване на картата. Така че двете ги отключете. Метал в секюрити да има. Не, няма дай, значение. За всеки случай. Двете ще ги отключим, за да може за всеки случай, ако стане грешка. Крадец, как не го намери? Аре бе, брат, ръгай ги тезва. Абе, човек, много е бавно. Нищо не мога да правя. Ще ме накараш да сляза отвънка да го взема. Ама аз не го намерих. Защото е... Васил някъде го заебал. Точно до вратата беше, пич. Бе, Василе, ти ни отвори вратите сега. Не, аз ще... Айде. Отвори тази врата за много. Отварям. Долу! Това не трябва да го убиваме. Ето тия картата. Вземи картата. О, тук е шефа. Тази карта за какво е? Охо, за валта, добре. Да, отварям тази, отварям това. Окей. Няма камери вече, мога да си минаваме през камерата. А това, дето би битка? Нещо би битка! Да, би битка и загубихме. Не сме загубили. Айде! Брат! Почва го чекиннаха, ти лут ли си? Защо отгоре нямаше? Айде! Ами, бе, бе, доста добре се справихме. Давайте да ги шибаме сега. Кое къде е? Първо елато отпреде да натовариме бижутата. Волта после, първо бижутата. Добре, раница? Взимай раница. Камиона има, отзад има, насякъде има. Давай. Кражба колкото може. Изсипвай. Вие дойдете с филе. Добре, отивам да се взема ясък. Опа. Давайте, аз поваря. Добре, господин полицай! Не на насилието! Па, мане... Трябва да дестоним пауърбоксовете отново. Първо дай да натоварим тука, па после пауърбокс. Да. Добре, ама ние може да ги пуснем през това време. Чакай. Аз съм го пуснал. Той е пуснал, добре. Ще почна да идват повече полицай, къде ги пуснеш. Door locked. Аз ще пазя ви... Василий, изпускаш колиетата, бе, брат. Не изпускам нищо. Аз не помня по това. Браво, крес мини през мене да бутна всичко, брат. Ето ще ви ги събере на едно място. Аз съм на входа, бе. Дай ми, но аз минах с теб, просто като... Мале... А ако затворим вратите? Разтоварих, пушки. Така. Вземете сак, има отзад. Хайде да сложа белезници. Това е почти готово. О, фак. Тази врата обаче е заключена, трябва да я... Мале! Абе, крест ти няма, или ги убиеш тия на хода? Ефи, мина покрай мен. Ме направиха на решето, докато се усетя, че не си ги убиеш. Пичове, отивам за шперца. Не, тази врата се отключва от тук, виж. Бойно, Василе, слушай кранец. Чакай. Къде е втория пауърбокс? Горе. Ей, сега отивам да го таком. Добре. Така. Отварям. Готово. Пустил съм го. Взимам раница. Идвам да товарим. Добре. Чай и аз да взема. Може лека полека да пускате пауърбокс. Полицай. О, брат, това защо е отворено, бе? Така. Колко раници сме сложили? Внимайте от задния вход, защото там не го гледам. Не знам, да, гледам, аз съм го затворил. Мале! От задния вход си го затворил, ама пак си идват. Те могат да отварят врати. Знам, че могат, това му викам. То как си е влязал и никой не го е... Ай! Не, 50 човека! Бре, е, да го е 50 човека. Така, взимам бормашината, идвам да го къртя. Хора, някой да ме пази отзад. Отивам да оставя парите. Оставям пари в момента, после ще... Мале, от задния, окей. Okay. Да. Мале отпред колко има. Къде отиде това? Бормашинката ми! Изгубих си бормашинката! Разлях скапаното злато. Ето я. Взем сак. Ето я. Така. Дупчи, сине! Добре. Едното е готово. Започвам второто. Мале, сега съм на заболекар. Изпуснах си за... Тук е вземем, че съм заболекар. Така, готово. Отворена и волта.
Добре, идвам с раница на Волта. Така. Бормашина. Дали? Абе, ти Шон това не го остави, бе. Кое, бе? Малко трудно ще ги натвари, нищо. Ай, давай. Ма няма бормашина. Ето я. Намерих. Леле! Пазете ме, докато отварям. Пазете. Аз пълня. Преде. Аз пазя. Клиаре. Порено е. Браво. Нати, златно ключе. Не убивайте цивилните, че ще получите минус пара. А, тука колко? Мале! Аз имам пръстените. Аз имам пачките. Ай, колко много пари. Има часовни, си вземи ги и тях. Всичко ще вземем. Разбира се. Аз ще това да се чисти до сейфа. Е, убий го. У, Ролекси. Опитвам да помогна на крадеца. Добре, аз пълня се още. Още часовници. Виж къде се съм на щита. Кът бъгна. А. Горе. Крадеца, аз опитвам да остава тия пари и ти пази. Някой може да дойде да изнесе тази торба. А. Чакай там. Влизат! Тук няма къде да се прикрия. Ай, той как го убиха! Виж го, брат! Чакай, че тя ни влязах в камиона. Моля? Той е вече заедно с вратата. Да. Пича се сла. Фак, локнато е? Окей. Чакай, бе, той ще ни затвори крадеца тук, представяш ли си? Това да го взима ли? Еми да, взимай, мъкни го, айде. Ето. Добре, носа чанта. Давай чантата. Ох. Готово, влезе. То пич си остана с вратата. Чакай, че сте изпуснали доста неща на предния вход, бе, хора. Да, ами да, защото ти ми взе сака. Сега ще натоваря първо нещата отпред, после ще дойда с сака. Не обичам така. Мале, чакайте, че си глирах на някак... Отпред всичко е натоварено. Мале, 50 000 човека ми влязоха. 4 има, но да. Нося сак, къде сте? Абе, той има сак, бе. Ох, товарете си вие там отпред. Отпред е натоварено всичко. Еми, значи идва и отзад да досъберем. Да идвам със сак. Абе, къде иска, изчезна тоя сак, къде товарех, бе, Луд? Ето го. Ето го, бе. Как минаш всеки път през него, се едно не ти пука, дали няма да падне нищо. Защото не пада. Абе, пада някой път. Почти всичко съм събрал, айде. Ай, часовниците. Тоя сак. 40 000, много малко е, тя са ефтини продукти. Объгна тук нещо се случи. Тоя сак е паранормален. То в тая игра повечето неща са паранормални. Не го ползвай тоя сак, че ще изкърчи всичко от него. Окей, аз ще пазя по коня. Часовниците. Това и всичко ли събрахме? Да. Я. Еми добре, айде. Айде, бягайте. Фак, нямам пачване. Давай, монстъра, давай. Чакай, че сака. Изпадна ми един часовник. Взимай. Нищо да не пада. Абе, чакай, че полицайите ме стрелят, бе. Леле, колко много злато. Злато. Така... Идва един същи да силя в камиона. Кво? Долу е. Чайте да се върнем последно. Той се научи да лети. Последно връщане, ей, тук е добре, че се върна, защото видях, то беше откраднал едно нещо. Полицая. Така, тук. Ето, гърлица. Ето отпреди до гумата има също някой е откраднал. Леле, тия полицай гадни. Леле, колко много неща. Това ще виж го какво прави, бе. Виж. Къде, бе, нищо не прави при мен. Няма щит. Да, защото излетя. Еми това е, май всичко сме събрали. Не, чакай, по пътя има много изпуснати неща. Аз намерих поне 4 вече. Окей. Okay. Разгледайте отвънка, там е много важно. 85к, мале. Уби ги. Мале. Ето вижте часовника на шефа, щяхте да изпусна. А дали няма нагоре някъде? Чакай, горе парите, забрахме. Верно, горе има един офис с пари. Не и тук. Аз ще да му остава часовника. Къде бе, къде горе? В някои от офисите. Ау, да, дайте чанта! Доста пачки са! Нося чанта. Мале.
О, тук поне едни 90 хиляди. Не, брат, нищо не носа, чантата бъгна в мен. Да носа ли още чанта или ти си ги взема? Да. Как ще ги взема? Те са много. Е, една по една си ги сваляш с ръчичка. Да, те са 10 или някъде там. Идвам. Ай, защо парите ни изчезват? Някой ни краде! Крецът може би убил някой цивилен, не знам. Паднаха 4000. Абе, брат, абе, Василя, има един тук убиво. Ето бе! Първото, което е... Гледай го толкова направи. Къде да плабе? Къде ми избута чантата, бе? Дай чантата, дай! Гледай го това, как я хвърли? Пусти! Пак турбалана, трупам. Трупам 4000 от нищо. Абе, брат, Ченгета, няма ли да спот да иска да убират и те? Моля, виж тук какво става. Избират търсите. Кой ме стреля, бе? Абе, то с кого се затваря, бе? Абе, мале, добре, абе, готови сме. И ги убиваш, те си стават. Давай, тръгваме си. Оле, стървах чантата. А, шо ми е стървал чантата, значи някоя пара е паднала. Не е паднала пара, кълна се. А, не, падат. Добре, айде. Истина не е паднал. Няма, аз съм може добър да убил джия. Можеш да минеш през прозореца, не знам дали знаеш. Не. Готово, 90 хиляди, айде, готови сме. Чай да изтребя гризачите. Ето. О, брат, да ги гузете, ще ме боли сърцето. Отпреде щити, стойте да го убия. Чай да ги вкарам по-сейв да се. Крадеца тука си играе на... Абе, брат, щита какво прави, бе? Той си влиза навътре. Ама га идвай, бе? Идвам. Той само тук, че стана много... Айде, ти идва нова вълна. Да. Намерих едни очила, идвам с очилата и съм готов. Ние ще умрем заради неговите очила. Чудесно. Ето ги очилата. Какви са златни? Ние ги грабихме магазина за тях. Сребърни. Айде. Една а, чакайте, дадаха поли. Очилата дадаха. Не са дали. Еми, дадаха. Не са. Брат, една стотинка не са дали. Чакай, сега ще ги скарам. Ето. А, то е вътре. Е, нищо, значи ще се за мене. Ето един за огъня. От зърнчо. Айде, един полицай прибираме. Лека! А, и всичко изхвърча. И 55 хиляди! Вилян каже от пеналти, брал крец. А те парите си остават за нас пеналти. Сега. Вие сте ги убили. И мога да си модифицирам. Ле, ама то много скъпо, бе. Между другото, аз съм вече почти 10 левел и той ми е отключен почти. Orbital банка. Дето ти дава близо 200 хиляди. А, добре. А от чопа, какво си купува? Medium Armory, това те апгрейдва просто, loadout. Мале. И така, до тук ще приключваме с играта, надявам се да ви е харесал клипът. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Също искам да ви напомня, че утре съм на живо, така че ако не сте се абонирали за стрим канала, може да го направите. Линк към него ще откриете долу в описанието и разбира се, благодаря ви, че гледахте. Чао! И до утре!